то не беше и дърпане. Мен не ми е до сняг, няма излизане. Паркиране, то не беше боксуване. Са ще взема лопатата, що за тия зимни гуми си дадох заплатата. Да ми после одялото, топло ли е какаото, връщайте ми лятото. Кихам прави мазало, мен не ми е до лягане. Стинката ме натиска, ами парацета макса ме иска. От самото ми детство баба вика да се обличаш. Ще излъжа, ако кажа, че не втриса. Да изпия ли блистер или хапче, или блистер или хапче. Да изпия ли блистер или хапче. По-добре блистер, по-добре блистер. Айде, здраве! Блистер, хапче, блистер, хапче, блистер, хапче. Здраве, приятелю! Блистер, хапче, блистер, хапче, блистер, хапче. Айде, здраве! Сутринта съм здраве, синко. Няма ми сопола, синко. I'm feeling much better, мойче. Ще извадя аз рендака. Аз си включвам втора, дева и мотора. Блъскам удрям боря, сипах и малко вода. Шофьора газ до пода, банкера дай ми кода. Като техник в оква, биеме тока. От самото ми детство баба вика да се обличаш. Ще излъжа, ако кажа, че не втриса. Да изпия ли блистер или хапче, или блистер или хапче. Да изпия ли блистер или хапче. По-добре блистер, по-добре блистер. Айде, здраве! Блистер, хапче, блистер, хапче, блистер, хапче. Здраве, приятелю! Блистер, хапче, блистер, хапче, блистер, хапче. Айде, здраве! Само тихо, не дей да казваш на никой, всички пихат, кашлят. Не дей да казваш на никой, само тихо, не дей да казваш на никой, всички пият парацетамак, той лекува всичко. Блистер, хапче, блистер, хапче, блистер, хапче. Здраве, приятелю! Блистер, хапче, блистер, хапче, блистер, хапче. Айде, здраве! Айде, здраве! Айде, здраве! Какво става, хора? Аз съм Павел Колев. Ой, грачи, какво става, съм Ицак? Благодаря, че гледахте този клип. Благодаря на всички, които участваха, които ми помогнаха да го заснем. Ако искате да си купите тениски, наснете отгоре. Ако искате да гледате предното видео, наснете там. А ако искате да видите behind the scenes на това видео, наснете тук. И какво? И ще се видят, когато И ще се видим, когато се видим. Купете си тениски. Ай, на здраве!